И здравейте хора, аз съм FlameBG и в това видео ще ви покажа как да си сложите скин в Minecraft Pocket Edition. Първото, което трябва да направите е да отидете в Google Play магазина и да си изтеглите тази програма MCP Master. MCP Master. Теглите я. Има някаква актуализация. Като се изтеглите, отваряте, работи с всички версии на Minecraft. Може и мапове да си изтеглите, може и да си изтеглите и скинове, и текстури, модове, сидове и той не знам какво е, аддонс. Ето за скина е и така, вижте. Избирате си някакъв скин. Например, аз ще избера, да кажем, ето този. Цъкате да ви се изтегли и цъкате Apply и цъкате Start the Game. Сега един път като цъкнете Start the Game, за да ви се включи скина, после не трябва да влизате от Minecraft Pocket Edition, от MCP Master, просто трябва да влизате от самия Minecraft. И ето сега ще видите, че имам скин. Ето го. Виждате, че те не са отключени. Ето, вече имам скин. Сега ще вляза да кажа и че имам наистина скин. Опа, ще му убият. Мразя зомбите тук. Добре, вижте сега. Чайте да го пусна на third person. Опа, ето го. Ето, както виждате, имам скин. И да. Опа. И чао.